И я, имало едно време на стара земя, стара, по-стара от света. На нея живели много племена, но едно име остана за вечни времена. Българско потекло преди езично, днес православно, истински балканско. Много от преди 681 година и част само тази родина. Аз съм див балкански самурай и обичам с кара суджук и давам газ до край. Почитам Бога и всички традиции, не се давам да ставам западни и източни провинции, колони, губернии и прочие. Че съм само от Балканската федерация и от древната българска нация. Като говоря за даване на газ, нямам предвид колата рика тлъкне, а истински цели, мечти и борба. Като говоря за суджука с карата ракията, нямам предвид селянията, не, а гордия български ген преминал векове на борба. Като говоря за самураите, да, в България през историята няма самурай, не, но не и външно физически, а духовно и етнически. Самурайският кодекс, моят народ е следвал без зазава и сила и силест, винаги е изповядвал. Като говоря за изтока и запада, имам предвид точно Русия и Америка. Не ни трябват, не, нужен е здрав, мощен дух, дори гол до кръст, но с сила и голяма доза българска чест. Аз съм див балкански самурай и обичам с кара суджук и давам газ до край. Почитам Бога и всички традиции, не се давам да ставам западни и източни провинции, колони, губернии и прочие. Че аз съм само от Балканската федерация и от великата, древната българска нация. Специално за всички българи и за най-големите от всички български племена. Тия от Разлог, Евала бате добре, станата от рак.